Предизвикателство с слушалки. Кати Митова го е качила. Може би са имали предвид Whisper Challenge. Здравейте, приятели! Днес съм с... Да, Whisper Challenge. Цветен? Да. Чули? Малко по-тихо го казвай, чули? Добре. Сега си ти. Или повече се усилите музиката. Това трябва да ти е така. Да. Силна ли е? Силна ли е? Не, добре. Да. Добре, моята дума е... салфетка. Слънце! Салфетка. Човек? Салфетка. Добре, а тази музиката е по-силна, отколкото беше на тая. Както и да е, окей, лайкваме видеото. Какво има в моята раничка влог? Качила го е My Ani Studio. Пет хора, вие сте в моят канал My Ani Studio. Аз съм Ани, а вие сте с какво има в моята раничка? Ето това е раничката, която ще използвам за видеото. Сега нека я отворя. Нека започнем с първото нещо. Това е... ето това сквиши. Аз много се харесвам. То ми е ново всъщност. Да. Сено. Лайкваме. О, дори сме и първия, който го гледа. Какво ще има в канала ми? На Ник Долна Week 3. Окей, нека видим какво ще има в канала на момчето. И здравейте, пичове, и исках само да ви кажа, че в канала ми ще правя поредици на игри, на които вие кажете. В момента играем GTA 5. Ето ме. Чакайте да се мръдна хубаво. Да, ето ме. И... дано да ви харесат поредите, които ще правя. Доста скоро. Доста скоро. Доста скоро. Ами окей. Пишете му на момчето какви игри да играе. Харесваме го. Какво има в моя куфар от дядо Коледа? Ерика Петрова. Куфар от дядо Коледа. Здравейте, приятели, вие отново сте в моя канал и днес, както сте прочели до вас заглавието, ще ви показвам моя куфар. В принцип съм за първи път в канала ти, ама. Куфар от дядо Коледа за Коледа, вътре е с моя... от дядо Коледа за Коледа. Со, нали знаеш, че дядо Коледа не съществува? И някой, който се облякал като дядо Коледа ти го е подарил. Мисля, не обичам да разбивам детските мечти, ама моите като малък също са били разбивани, тъй че. Оливи боички, фломастри и темперни бои. Още не съм ползвал, ползвал съм само няколко темперни бои, моливите. Но да, само тук се вижда черно, това е куфара на баба, защото трябва да отивам на море. И може да се вижда, но иначе няма къде друга да не е перфектното място. Не знам къде е перфектното място за снимане. И затова да. Къде ти е най-удобно? Тъй, лайкваме.